Айде, само дръжи полек. Само да дръжим, не? Значи ставаме 1 кило пепер, пиперки. Ги пръжиме в малко зейтин. Значи бръкаме малко, бръкаме. Ще бръкаме, значи бръкаме, додека малко не се уструват пиперките и не добият хубава бойчика. В миго време яйцата се стават до чиничка и се матат. В яйцата може да се стави малко соса, исто така потом се додава овде по избор. И значи бръкаме. Инако ова е на гурмански начин. Ова е уште от деда ми, он ми го е кажувал, аз съм си го е запамтил. И добро е. Сега друго време дойде на месо, скара. И пиперките ще изоставят. Значи бръкаме во меѓу време, яйцата са спремни. Яйцата може на 1 кило се стават около, па може до 5-6 яйца, сега зависи колко седат, за колко луѓе е. Али у секој случај пиперките са веќе при крај. Уште малко да добият бойчика, да. Еве. Аз на телефоно. Да не го спрашам и него бойчика да добие. Вода е пагяло, шужешко, така и край. Аргичка? Сега, пази сега. Сега вземаме яйца. Бидейки сме во природа, немахме можности да ги мутиме яйцата на страна. Ти кръши, я мутам. Ти не можеш да мутиш, ово го јас правам. Не се беше у програмата. Гледай! Сега, яйце. Не. Ко немки остане цел? Яйце. Стой! Бръкаме, да. Опа! Много души го сега програмата. Ама кя прекинам. Само малко да завръкаме да видим, да не е много на яйца, да се отсети и пиперче може. Ало е веки не. Сега мора по-малко да се бръка, за да не ни загори такчето, бидейки не е за много употреба това такче. Видите дека е старо и се чува от колено на колено, ще дедо ми го е чувал. Мора и ние да го оставяме. Ова е малкучка, не е много, али толкова сме финансовски разположени, за да купиме пипер. Бръскай. Да, бръскаме. Па,